Наказателният кодекс в частта му за неизбежната отбрана не трябва да се променя. Няма да доведе и до търсения ефект. Това заяви пред журналисти в Стара Загора министърът на правосъдието Данаил Кирилов. Той откри пребазирания на територията на затвора следствен арест. Института на неизбежната отбрана има за цел пряката и непосредствена защита и преодоляване на престъплението. Тя не цели възмездие и справедливост в момента на грабеж. По действащото право сега, закона цели да има реципрочност, да има пропорционалност на отбраната спрямо нападението. Следственият арест в Старозагорския затвор е с площ от 600 квадратни метра и с капацитет 63 места. Условията отговарят на изискванията в закона, не само на българското право, а и на международните стандарти за лишените от свобода. Това, което трябва да се отбележи е, че има специално създадено място за извеждане на задържаните извън помещенията, което също е, така бих казал, над изискванията. Старозагорският митрополит Киприан отслужи водосвет при откриването на новия следствен арест в затвора в Стара Загора.